Здравейте! Днес ще ви говоря за правото ми на издръжка. Аз съм Велизар от екипът на правата ми.bg. Издръжката е задължение, възникващо за един член на семейството и да доставя средства за съществуване на друг член на същото семейство. За да имам право на издръжка, трябва да отговарям на 4 предпоставки по едно и също време. Първата предпоставка е да съм неработоспособен, т.е. да не мога да придобивам средства за живот по трудов или граждански договор. Важно е да знам, че свития пазар на труда, съкращението в моите предприятия и безработицата в страната не могат да доведат до неработоспособност в това изискване на закона. Втората предпоставка е да не мога да се издържам от имуществото си, като то включва всички доходи като заплати, пенсии, социални помощи и така нататък. Но освен това включва и вещите, които притежавам. Например, един недвижим имот може да бъде даден под наем и по този начин да получа доход от него. Или пък непотребни движими вещи или движими вещи, които не са от първа необходимост, могат да бъдат продадени. Третата предпоставка е лицето, от което търся издръжка, да има възможност да я дава, защото на голия не може да му се смъкне риза от гърба. Четвъртата предпоставка е между мен и лицето, което е задължено да ми дава издръжка, да има определена семейно-правна връзка. Има специални редове, които са посочени в Семейния кодекс. Повече за тях може да видите в статията "Правото ми на издръжка" в сайта правата ми.bg, раздел "Семейство". Важно е да знам, че издръжката се определя спрямо моите нужди и възможностите на лицето, което е задължено да ми я дава. Тя трябва да се определи спрямо нормалните и типични условия за страната и не бива да предразполага към лукс, ухолство и така нататък. Издръжката по принцип е парично задължение, но с мое съгласие може да ми бъде давана и под различна натурална форма, например дрехи, и стоки и прочие. Това бях аз, Велизар, от сайта правата ми.bg.